стана 8:10, добро утро България, където и да си. 7 октомври, сряда е, с колегата Райчев посрещаме автора на книгата и фотоалбум Планините на България, Иван Панкев. Добре дошъл, Иване. Добро утро и благодаря за поканата. Много се, така, когато я получихме книгата миналата седмица, с колегата Райчев се превъзбудихме, защото и ние обичаме България, обичаме нейните прелести. Прелести, да, буквално, а пък книгата ти е наистина, наистина много, много красива. Много красива, както е красива и България. Корицата, да кажем за корицата, да. Откъде е този пейзаж? Това е Стара планина, снимана някъде по пътеката между хижа Козя стена и хижа Ехо. Насреща се вижда въгъла, е купена. Ето тук е един от най-разпознаваемите върхове в Балкана. Много е, това е есен на есен. Кога е снимано всъщност? Есен, да, есен. Да. Горе-долу по това време трябва да е било. И така, нека да влезем сега и в малкия географски спор, в който тогава и ние, като представяхме книгата, като си говорихме за книгата, се чудехме колко са планините в България, сега и с тебе си говорихме. Та, колко са планините в България? Повечето така специалисти се спират на числото 39, но пък в различните списъци има 39 планини, тъй като някои ги изключват, защото ги смятат за част от друга съседна планина, а пък в други списъци изключват други планини, които са само малка част България и не ги смятат за наши. И затова аз реших да ги обединя всички списъци. Стигнах до числото 42, което, както знаем от пътеводителя на галактическия стоп G, е отговор на всичко, така че... Отговор на всичко, Вселената 42. Включително и за планините в България. Именно, да. Добре. Най-интересна също, интересен акцент от, от правенето на книгата, освен, разбира се, пътешествията твоите със съпругата ти и снимките, е това, че общо колко хиляди фотографии е имало? Ами, около 100 хиляди. 100 хиляди? 100 хиляди. От 100 хиляди да подбереш колко? Наскоро ги броихме, тъй като аз лично нямах представа, но след като излезе снимка, книгата е 230. 230 фотографии има тук. Това в един момент броиш, отсяваш и... В даден момент да просто не можеш. То те забравя. Около 2 месеца ми е отне написването на текстовете и после само още структирането на снимките и селекцията над 2 месеца, така че да, беше. Да. Да кажем, че на нашите слушатели, че това, както и ти казваш, не е пътеводител. Не е, отиваме там, виждаме това, качваме. Тук всичко минава през твоите впечатления. През така, това, това са лични истории. История, да. Да. С всеки, всяка една планина, всеки един връх. Да, да, така е. Включени, освен въпросните 42 планини, има още 12 истории, които са за мои любими върхове, където си имам някакви незабравими преживявания или други емблематични върхове в България. Но ти не си ги качвал всичките, качвал си с други хора, не само самостоятелно. Да, да, да. Значи има истории буквално от преди 20 години в тази книга. Има много върхове съм качвал с приятели. Много рядко, само в началото качвах върхове с повече, по-голяма група, защото много бързо установих, че това не е моето нещо. Ама като водач или... Не, като част от група, даже не без водач, просто група приятели от над 10 човека сме тръгнали да изкачваме някакъв връх, но като цяло установих, че моето темпо не съответства на това на голяма група и накрая... Не, накрая още бързо се отказах от това и много от върховете сме ги качвали или с съпругата ми само, или с някой приятел и не малка част от тях и сам, да. Тоест ти си подготвен. Да, да. Сега ще си говорим и за по света, ама да останем още малко в България. Коя ти беше най-трудната? И кой връх може би ти беше най-труден? Ми, трудно е да се каже. Някои от върховете съм ги качвал по... съм се опитвал да ги кача няколко пъти по различни причини. Най-много проблеми, да кажем така, или кризисни ситуации съм имал в Стара планина, тъй като там времето е най-непостоянно, много бързо се сменя, както е лято, изведнъж почва да прехвърча сняг. И там ни се е случвало да изпаднем такава ситуация, че да се обадим на планинската спасителна служба. Това има го в една от историите. И така, успяхме, нали, благополучно да се смъкнем до асфалта сами в крайна сметка, но беше някакво ходен пример, ако сме тръгнали 6 сутринта до 12 през нощта.
При минус 20 градуса беше доста. Там навръх голям кадемлия. Голям късметлия. Така е, да. А тази хижа отдолу каква е? Хижа Мазалат е това. А, хижа Мазалат. Да. Чувал съм, да, за нея, да. Не съм бил. Изглежда хубаво място. Хубаво, да, много уютно. Това е една от най-уютните хижи, може би, в Стара планина. И на самото било така хем панорамна, хем относително лесно достъпна. Крият ли тайни планините на България? Какво успя ти да видиш? О, доста тайни крият. Да. Понеже аз съм странно развит човек, смисъл от всичко. Нали, все странно развит. Всичко ми е интересно и ако има някакви водопади наблизо, някакви мегалитни тракийски светилища, общо взето винаги съм се скачал в транаците да ги търся. И има доста тайни, стига човек малко да излезе така от оттъпканата пътека, много, много прелести се крият. А животинския свят? Какво, да, какво е интересно? Да, видя. Ами най-впечатляващото, много често съм засичал по пирин основно стада с диви кози, но в Стара планина, точно на голям кадемлия, веднъж бяхме по залез там една зима и на самото бил имаше едно стадо от може би поне 30-40 сърни с един елен с огромни рога и сякаш излезли за залеза, защото тък му ги беше огряло, беше много така впечатляващо. Снимах ги, но бях относително далече, накрая вижда се какво е, но не се получи. Като за снимка не ставаше. Не ставаше, да. А добре, историите всички, които знаем за мечки, да, вълци, да, по-опасни. Ами, срещал ли си, виждал ли си стъпки? Мечка стръвница, да, не си виждал. Не съм виждал, вижда съм доста пресни следи от мечка. В смисъл, през нощта вали сняг, излизам сутринта и следите са. В някои от случаите даже съм тръгвал, за да търсиш. Търся мечка, да направя снимка, но повечето случаи се отказвах. И като цяло местообитанията са толкова стеснени на дивите животни, те вече достатъчно ги е страх от хората, за да те да се бягат от нас, а не ни от тях. Значи ако изненадаш диво животно, може да го видиш, но като цяло е рядкост. Мечка не съм виждал. Вълк, може би, в една зима на Витоша, не съм сигурен вълк ли беше или някакво куче. Или куче, да. Да, но да. Значи хората са толкова лоши, че вече животните бегат. Ами така? Ами то е факт, да. То просто, ако се види колко бройки от диви животни са останали, пък популацията на хората е експоненциално, да, расте. А от света на растенията, на флората? Ами аз не съм много запознат с растенията. Може би еделвайсите са най-малкото еделвайс. Еделвайси, да, виждал съм, особено по пирин. На пирин, да. Да. Има едно място и в Стара планина, около Козя стена, там също растат доста, той е по-скалисто, такова растат еделвайси. А от друго много билки, които аз много обичам така, като вървим някакъв преход и аз, жълт кантарион, мащер крис и събирам в една турбичка и после цяло зима си правим чай от билки, които ние сме си брали. От диво растящи билки? Да. За еделвайс съм чувал, че хората крият точните места, където... Ами да, той е защитен. Защото е защитен, да. И хората така някакси, не знам, защо... Той е много по-красив в естествената му среда, като го откъснеш, какво ще го правиш? То нали има на песен, еделвайс съвтил усамотен. Да, да. Ти отговаряш в един от текстовете и в един от разказите на въпрос на човек, който те е попитал, за колко време бих могъл да обиколя тези планини. Да, въпросният човек ме питаше дали за 20 дни би могъл да ги обиколи. Би могъл, предполагам. Аз лично обичам да дам достатъчно време на всяка планина. Няма спомня вече колко пъти съм бил в Стара планина. Десетки са. Дори малките планини по краище, които са относително компактни, обичам поне цял ден да им отделя. Така че самия проект като поизкачване на планините на България ми отне на мен 2 години. Да. Но по-малките планини, примерно, държах да съм пролет или есен, когато са най-интересни, защото в жарко лято изсъхнали там, не е много интересно и така давах си времето. А ти като тръгна, вече си беше да избистрил всичко, че трябва да направиш тази книга? Не, всъщност аз книгата дойде най-накрая. Първоначално аз ходя по планини от, както казах, 20 години вече. Първоначално ходях само по високи планини. 2017 година при едно каране с велосипеди и с източни родопи, съпругата ми падна, щупи ключица и трябваше да се ограничим с нещо по
леко да кажем, или поне нещо, което не изисква тежка раница, и затова тръгнахме да обикаляме по-ниски планини. И след 2-3 планини аз реших, бе, дай да ги скача всички. И то започна като кратки видеа и статики в моя блог. И след това вече почти бях завършил, даже май ги бях изкачил, но трябваше да доизкача някои, които, за да завърша видеото, че преди нямах, от планини, които бях изкачвал. Тогава вече се свързахме с издателството Сиела и те предложиха да стане на книга. И ти всъщност си обикалял и много в чужбина, Южна Америка, тук Иран, Азербайджан, Грузия и така нататък. Това изисква доста време. Така е, да. Доста време. Все пак... Какво работиш? Какво работиш? Колегата рече. Тайна. Да кажем, че до 2012 година работех в офис. Аз съм компютърен специалист. Тогава фирмата, в която работех, беше купена от голяма американска корпорация, която в продължение на 6 месеца ни обещаваше много голямо бъдеще. И изведнъж казаха, ние закриваме офиса в България. На мен и на няколко колеги ни предложиха да се преместим в Прага. Аз лично отказах и тогава заминах за Южна Америка за първ път, защото това ми беше детска мечта и си казах, сега ако не отида, няма кога. Бяхме заедно с съпругата ми, тогава само не бяхме още женени. И бяхме 4 месеца. На мен ми хареса и година по-късно отивах сам вече за нови 5 месеца. След това на следващата година бях в Азия 5 месеца. След това се оженихме, ходихме един вид меден месец в Нова Зеландия 2 месеца и така. Е, там има страхотни красоти също в Нова Зеландия. Нова Зеландия е много красива, голямо внимание отделят за опазване на природата и е много, много различна. Аз бях впечатлен как може да има папагали, диви папагали и ледник на височина 300 метри. Някакси не се връзва, но... Добре. Какво обиколка само с 2-3 изречения от Нова Зеландия, Южна Америка, не знам, до ново село отива. Доколкото разбирам, обаче ти липсват Северна Америка и Африка. В Африка съм бил. В Африка съм бил, Мароко и някои части на Египет, но Северна Америка не съм бил, да. Някакси така повече ме влечат по-дивите места, но... Там Аляска е достатъчно предизвикателна. Да, да. Като природа в Северна Америка безспорно има какво да се види. И там... Да, и Антарктида, да? Твърде специализирано. Да, там вече... Да. Въпреки, че след тази книга, не знам дали имат в катедра география към Софийския университет, може взема да я занесем, та професор Пимпирев да те покани. На някоя експедиция. На следващата експедиция ми, да. Дай Боже. Не бе, ако някой ще му каже сега. Да. Та, предизвикателства, казваш, има много. Има, да, има. Ти очевидно ги обичаш и ги търсиш. Така, да. Аз се зареждам от предизвикателствата. Сега на къде? Ами, сега нямаме много планове. Защото ситуацията всички знаем каква е. Това също. Световен план, да. И имаме едно момче на още няма 2 годинки и малко така по-различно. Идеята беше тази година може би да направим най-накрая някакво европейско пътуване, тъй като аз по-назапад от Балканите реално не съм ходил. Винаги са ми се стрували много цивилизовани тези места. Да. Със сигурност има какво да се види. Особено Италия, Испания на мен като история или пък севера като така природа, но не се получи, може би по-натам. Иначе, сам го каза, така, ще ми се да добавя 6-ти континент в списъка ми, или пък аз до момента съм се изкачвал най-много на един връх в Перу над 6000 метра, така влечем и 7000-ник, ама нямам конкретни планове все още. Добре, как казахме, търсиш тези неща, така че те ще се случат. Еми, една Норвегия, едни фьорди, там има доста диви места. О, да. Дори Шотландия не е доста така примамлива на мен. Сега сещам и за Гренландия. Гренландия, както се топят нещата, тя все повече започва да заприличва на името си. Да. Става все по-зелена, така че може би и там ще... Да. Добре, много се радвам, че ни беше на гости и... Не знам, ако искаш, може да се оговорим така, ако заминеш за някъде, да държим връзка, за да те включим да по радио. Чудесно, да. Вие
Да. За първи път така някой предлага тази идея, която може би ще е интересна. Дава ни тази възможност, защото... Ние сме го правили много пъти с... Светло памет с Боян... А, Боян Петров, да. Боян го включвахме от какви ли не места. Да, да, чудесно, да. Така че... До нови срещи! До нови срещи! Иван Паки. Дарик. Дарик. Добрата храна е родив.